Филип, шишката тренира. Ау, Филип, какво правиш? Кой тренира? Ще отслабне. Тренира ли ти? А? Знаеш как се задинал, отвори устата и... Кръчетата му са много разкрачени. Много сладък. Айде стига толкова се тренирал, Филип. Браво на Филип. Стига вече. Малко назад, а? А, не, нормално. Ау! Хайде, стига толкова. Какво прави Филипчо? О! Още ли иска да тренира? Още? Хайде сега назад. Филип! О, толкова е съсредоточен. А?